6-то Народно събрание, но и в местните парламенти. Бой по време на заседание на Общинския съвет. Сцената е от Шумен. Заради спор за пари двама съветници влязоха в пряк сблъсък. Още в следващия репортаж. Спор за 15 000 лева за финансирането на Шуменският скалски клуб прерасна в лична, физическа разпра по време на заседание на Общинският съвет Шумен. Докато местните парламентаристи дебатираха, един от тях, Добромир Драев, засегнат от коментарите на колегата си, бивш кмет Красимир Костов, го нападна и удари. Ето към удари в дясната част. Присегна се, те колегите го спряха, но лично аз считам, че такова воинстващо поведение на общински съветник се случва за първи път в Общинския съвет. Това не ни прави добра характеристика. Двамата бяха разтървани от колегите си, а Драев отрече да е нанасил удар. Но последва коментар от страна на опонента му с намек за употреба на забранени вещества и нов опит за физическа разправа. Отстранен от заседанието на Общинският съвет, Драев повика полиция. Правите в районното, отиде на МВ, защото трябва това да стане ясно, че аз не съм другиран. Впоследствие той доброволно реши да се подложи на кръвен тест за алкохол и наркотици. Не съм го ударил, в интерес на истината изключително се досък. Абсолютно си го признавам това нещо, заради постоянните обиди, които се отправят към децата. Да, обидил ме жестоко, аз съм се досъл. Това е категорично. Тук няма как да спорим за това нещо. Мога да кажа дали съжалявам от или от други ден от дистанцията на времето. Трябва малко време да има за такова нещо. Значи ли, че всяка дискусия в Общинския съвет трябва да завършва с такъв тип поведение? Това е абсурдно. Лично аз не мога да си го обясня. Единствено, така вътре в мене има така гложди едно усещане, че то вероятно има някакъв стимулатор в себе си. Психически или някакъв друг, не знам. Заседанието бе прекъснато, а съветниците опитаха да успокоят колегите си. Аз съм наистина неприятно изненадана от развилата се ситуация, имайки предвид, че точките от дневния ред бяха изключително сложни и трябваше да се съсредоточим върху нашата работа. Ще вземем отношение, ще направя консултации с колегите по някакъв начин да вземем мерки във връзка с такива противоправни прояви. След като страстите в зала се поуспокоиха, съветниците продължиха работата си, а парите за шуменските скаути, станали повод за раздора, не бяха отпуснати. Нападнатият Красимир Костов пък заяви, че ще търси правата си в съда. За тази сутрин от Шумен, Красимир Кънчев.